Здравейте, приятели! Ние сме Adrenaline Overload и нямаме търпение да ви видим на четвърто поредно издание на Варна Rock Adventure, организирано от мотоклуб Братя във вятъра. Фестивалът е с кауза в подкрепа на клиниката по детска и клинична хематология и онкология във Варна. Входът е безплатен, бирата студена, музиката ще бъде яка. Очакваме ви там на 11 август. Елате да се забавляваме заедно. Град Варна, квартал Аспарухово. Бъди тук! Бъди рок!